Упс. Тъй. Може долу да го направите като всекидневна, а пък тук да е нещо като спалня. Всъщност това не е лоша идея. Може би и това ще я направя. Опа. Тъй. И готово. Мисля, че за днес ще е това. Другото ще го продължим в епизод 3. До видене!